Благословете, Отче! Благословен Бог наш, всегда ни присно и във веки веков. Амин. Предлагам ви да поговорим за най-опасните протестантски заблуди. Кои са най-често срещаните погрешни протестантски учения? Всъщност това, което трябва може би да започнем е, че човек се спасява само с вяра, а не чрез дела. Това е опасно, тъй като тогава липсва самия стремеж на човек да става все по-добър и по-добър. А защо се е получило това нещо? Това става, защото те се фокусират върху едни цитати от Светото Писание, а други цитати пренебрегват, т.е. избирателна работа. Нещо му харесва, дет се казва, върти вода в неговата мелница и хваща и казва, ето го, виждате ли колко. Но аз ще ви покажа, че вярата и делата, те са свързани в едно органично цяло. Ето, примерно това, което много протестанти обичат да цитират, е от Евангелие от Йоанна 3 глава 16 стих. Защото Бог толкова обикна света, че отдаде своя единороден син, та всякой, който вярва в него, да не погине, а да има живот вечен. Защото Бог не проводи сина си на света, за да съди света, а за да бъде светът спасен чрез него. И вижте сега, ето това, което те обичат да цитират, всъщност как само малко след това, 2-3 реда след това, всъщност се говори и за делата. Почти навсякъде ще ви покажа това нещо, че в момента, в който се говори за вяра, малко след това, дали Господ наш Исус Христос сам говори за важността на делата, или пък Светия апостол Павел, те също имат там любими неща от Светия апостол Павел, и аз ще ви покажа също нещо. Как Светия апостол Павел действително говори за това, че е важно да имаме вяра, разбира се, кой го отрича това нещо. Нашето спасение тръгва от вярата. Но самата вяра, тя може да бъде доказана само с дела. Това е едно, представете си, някой мъж има жена и казва, аз много те обичам, страхотна си, ти си ми най-любимата, обаче има 5 любовници там, връща се, пребива жената, всеки ден се държи недобре с нея. Добре, това истина ли е, че той обича толкова жена си? Значи той може да има някакви декларативни такива, примерно 8 марта да й подаряват цветя, реално обаче той не я обича. А всъщност Господ иска да го обичаме. И какво казва като пример за обич? Който ме обича, ще спази словото ми. Също и когато изпраща апостолите да проповядват, казва, идете и проповядвайте на всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да спазва всичко вам заповядано. Разбирате ли? Значи всичко, което е заповядано, не е само за вярата. То тогава къде отиват там блаженствата, къде отиват притчите, къде отива, примерно и страшния съд, ако щете. В 25 глава от Евангелие от Матея, там пише, че ще ги раздели като овци от кози. И какво пише? Че не пише, че според протестантския, дет се казва логика, трябва да ги раздели между вярващи и невярващи. Много просто. Тия са вярващи от дясната страна, тия не са вярващи от лявата страна. Проста работа. Няма въобще такова нещо. В 25 глава от Матея пише, че ето похвалява милостта. Гладен бях и ме нахранихте. Гол бях и ме облякохте. Въобще тези неща, които Господ счита за много важни. Разбира се, те трябва да произлизат от вярата. Без тази вяра, пак казваме, тя е основната. Без нея нищо не става. Но пак, ако има само декларативна вяра, няма дела. Сега ще ви покажа как ето в това, което почнахме да цитираме от Евангелие от Йоанна, как малко по-нататък се говори за дела. Осъждането пък е поради това, че светлината дойде на света, на човеците обикнаха повече мрака, нежели светлината, понеже делата им бяха лоши. Защото всякой, който прави зло, не пише вяра, не вяра, прави зло, мрази светлината и не отива към светлина, за да не бъдат изобличени делата му, понеже са лоши. А той, който постъпва по истината, отива към светлината, за да станат делата му явни, понеже са по Бога извършени. Ето пак една картина на страшния съд. Вече ви говорихме за Евангелие от Матея, но ето в глава 16 от Матея какво казва той? Защото Господ наш Исус Христос говори, това са думи на Господа, защото ще дойде Син човечески в славата на Отца си със своите ангели и тогава ще въздаде всеки му според делата му. Не пише според вярата му, пише според делата му. Това е текст, те обичат сола скриптура да казват. Ето ти сола скриптура, това е сола скриптура, това е от Писанието. Мисълта ми беше, че трябва много добре да се разбира, че вярата и делата, те са взаимно свързани. Не случайно Светия апостол Яков казва, че вяра без дела е мъртва. И ето още веднъж как са свързани вярата и делата. Пак това са думи на Господа, само че от Евангелие от Йоанна, глава 5. Истина ви казвам, иде час и дошъл е вече, когато мъртвите ще чуят гласа на Сина Божий, като чуят, ще оживеят. Не дейте се чуди на това, защото иде час когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа на Сина Божий, ще излязат. Които са правили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Виждате ли, тук говори директно, който прави добро, ще възкръсне за живот, който прави зло,
ще възкръсне за осъждане. И въобще това трябва да разберем, че делата и вярата, те са взаимно свързани и не можеш да кажеш, ама само вярата. Не можеш да кажеш само вярата. Ето, аз съм намерил друго, което те също обичат да цитират, Галатяни, 2 глава, 15-16 стих, това е вече от Светия апостол Павел. Там те ще кажат, вижте колко ясно ще се говори, че само с дела се спасяваме. Ето какво казва Светия апостол Павел. Ние по природа сме иудеи, а не грешници от езичниците. Обаче като узнахме, че човек се оправдава не чрез дела по закона, а само чрез вяра в Исуса Христа, и ние повярвахме в Христа Исуса, за да се оправдаем чрез вярата в Христа, а не чрез дела по закона. Защото чрез дела по закона няма да се оправдае никой път. И протестантите се радват, казват, виж колко ясно. Ясно е, обаче нямаш правилно тълкуване. Тук за какъв закон става въпрос? Става въпрос за юдейския, за Моисеевия закон. Че разбира се, че не се оправдаваш с Моисеевия закон. И въобще с дела по закона, само с дела ти не можеш да се оправдаеш. Ти се оправдаваш за това, че Христос те е изкупил и ти се обличаш в този изкупител и спасител за това. Но самия Христос сам казва, че ще направи жилище в тия, които го обичат. А кои го обичат? Които спазват заповедите му. Не едната му заповед за вяра. И вижте, той сам Господ Исус Христос какво казва? Значи това е в Евангелие от Матея 7 глава. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в Царство небесно, а оня, който изпълнява волята на моя Отец небесен. Вижте колко е ясно. Нали, протестантите казват, ама вярата, само вярата. Ами добре, сам Господ казва, не е всеки, който ми казва Господи, Господи. Мнозина ще ми кажат в оня ден, Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, и не в Твое ли име безовен сгонвахме, и не в Твое ли име много чудеса правихме. Това за чудесата е много важно, защото много протестанти сега като ни чуят, ще кажат, ама знаете ли колко чудеса стават в протестантските общности? Господ това не го счита за главен знак за това, че си Негов. Не е това главният знак, че си Негов. Какво казва след това? И тогава ще им каже открито, Господ ще им каже открито на точно такъв вид протестанти. Никога не съм ви познавал. Мъкнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Какви думи само? Мъкнете се от мене, които вършите беззаконие. Значи вие говорите, че без дела по закона, не знам какво, няма нужда от дела. Мъкнете се от мене. Всъщност, важно е да се разбере, че самия свети апостол Павел, след като говори в Галатяни за това нещо, той казва в Коринтияни 6 глава 9-10 стих, не се лъжете. Значи, след като е казал, нали, че само с вяра, без дела по закона, обаче след това, за да не се разбере това превратно, казва не се лъжете. Нито блудници, ни идолослужители, ни прелюбодейци, нито малакийци, нали, това са тези, които ръкоблудстват, ни мъжеложници, нито крадци, ни користолюбци, ни пияници, нито холители, ни грабители няма да наследят Царството Божие. Директно пише, че не знаете ли, че неправедници няма да наследят Царството Божие. Неправедници, тези, които вършат неправда. Не пише тук за вяра. Пише неправедници няма да наследят. Мисълта ми беше, че представете си, че трябва да направим едно лекарство, прекрасно лекарство. При протестантите те взимат една съставка, която е много важна. Да, това е вярата. Никой не отрича. Ние не се борим срещу това, че трябва да имаш вяра в Христа. Напротив, в Христа. Това е най-важното нещо, най-важното. Но самата вяра, тя е органично свързана с делата. И когато ти вземеш само едната съставка, т.е. вярата, и казваш, другото не ме интересува, ами ти всъщност може да направиш отрова, защото си взел едната съставка, ама другата съставка, която е много важна също, ето делата, ами ти не я използваш. Тогава какво правиш? Значи вместо да направиш някое прекрасно лекарство, ти правиш някаква отрова. Едно от другите неща, които са много важни за така да разбереме за това, че протестантите грешат много, това е липсата на църква, липсата на таинства. Значи, когато наш Господ Исус Христос създава църквата си и казва, че портите адови няма да я наделят, излиза, че е трябвало да се явява един човек, Мартин Лутер, за да създава на ново църква. Какъв си ти, бе, човече? Как ще създаваш ти църква? Господ, който е Господ Спасител, създава една църква и казва, портите адови няма да я наделят. Идва някак си 15 века след това, разберете, 15-16 век. И казва, не, нали, църквата явно, че е западнала, аз трябва отново да я създам. Кой си ти, бе, човече? Какъв си ти? Първо, че това не е епископ даже. Това не е епископ. И то всъщност, вижте, те протестират, защото са протестанти, защото протестират срещу някакво изкривяване на католицизма, на римокатолицизма.
но той има една поговорка, че края на ереста е друга ерес. Значи края на католицизма, нали, като ерес, всъщност е ереста на протестантството. Тя отива още по-далече от католицизма. Защото тогава, нали, те казват, един, нали, определя всичко, папата, нали, той не, нали, непогрешимия, не сме съгласни с това, той никакъв не е наместник. Да, никой не е, така, точно така, не е наместник, няма право да властва на църквата, но това, което вие направихте само за 500 години, се размножихте до 10 000 папи. Всеки сам може да се основе една протестантска църква, така наречена, защото това не е църква, си е секта. Може да се основе и да каже, нали, аз я тълкувам така, нали, скриптурата, писанието, и затова ето аз си основавам нова църква. Как ще основаваш нова църква? Къде отива църквата на Христос? Да, много е добре да разберем, че това, което виждаме в Деяния апостолски, е църква, в която има епископи, свещеници, дякони. Тази църква виждаме исторически, това са исторически факти, това не си ги измисляме ние тези неща. Тази църква, тя продължава до наши дни да съществува и това е православната църква. При протестантите го няма това апостолско приемство. Няма това, което нали, епископа ръкополага свещеници, дава им Духа Святаго да извършват тайнства на църквата. Къде са тайнствата на протестантите? Скоро преди 3-4 дни, може би, говорихме с една жена, която беше се обърнала от евангелистки деноминации към православието. И аз питам, добре, как там, нали, Господ наш Исус Христос говори за Евхаристията, колко е важна. Нали, говори за Евхаристията, че който не яде плътта ми, не пие кръвта ми, няма живот в себе си. Викам, добре, протестантите, как става това нещо? Те нямат свещеници, за да извършат Евхаристия. Тя казва аз това, което съм видяла, че вика, наливат вино в някакви чашки там и всеки си отива и си взима заедно с хляб. Значи това въобще не е тайнството Евхаристия. Това няма нищо с това, което православната църква е възприела още от апостолски времена. Знае се, примерно, че първата литургия е била извършвана от апостол Яков, който е първи иерусалимски епископ. Тази литургия още до сега стои. 2000 години ние имаме литургия, която може да изпълняваме, и тази литургия стои в православната църква и до сега. Следващите литургии, които най-често се извършват в православната църква на Свети Василий Велики и Свети Йоан Златоуст. Това е 4-5 век. Как може, нали, вие да отричате именно това предание на църквата и да казвате, ние там си пееме с китарки и там и не знам какво, и, нали, вика, славяме Бога. Вие се опитвате да славите Бога. Аз не казвам, че протестантите, нали, са само едни демонични хора и че те, нали, само лоши неща. Аз не го казвам това. Напротив, с това, което искам да подам като ръка, аз всъщност извършвам това, което е посъветвал Свети Максим Изповедник. Казва, ако имате любов към хората, трябва да покажете, когато те се заблуждават. Защото казва, най-голямата омраза, която ти виждаш някой да се заблуждава, и да му кажеш, и нашата вяра, и вашата вяра, те са от Бога. Казва, това е най-голямото човекомраза, защото ти не му даваш възможност да се спаси. Ето колко е важно, нали, пак казвам, да протегнем ръка, и това е любяща ръка, но за да покажем заблуждения, които водят до вечна погибел. Разбира се, ние не казваме, че там кой ще се спаси, кой няма да спаси, това Бог го знае. Ние не сме съдии, но казваме, че това е препятствие пред спасението, когато ти самия не се стремиш да извършваш това, което Бог сам е заповядал. Бог ти казва, блажени кротките, блажени чистите по сърце, блажени какви си, ти казваш, това, нали, само трупаме червени точки. Те не, че не се стремят към тези неща, те някои от тях се стремят, ама казват, това не е чак толкова важно, ние сме спасени вече. Ти даже някой път се питат, аз съм чул такива разговори, ти кога си спаси, вика, кога си спаси? Добре, ето пак светия апостол Павел казва, със страх и трепет извършвайте своето спасение. Със страх и трепет. Не казва, вие сте вече спасени. Нали, въобще светия апостол Павел има много неща, които пряко изобличават протестантската, би казал, неверие по-скоро, защото то не е истинска вяра, то е до някъде неверие в това, което се казва в други места от писанието. Самата дума пък сола скриптура, какво означава сола скриптура? Кога тези писания са придобили този вид, в който има сегашната Библия, сегашния Нов Завет? 419 година всъщност за пръв път се пише целият канон на Новия Завет, който съдържа 27 книги, и това става на събор. Вижте, църквата определя кое ще съдържа писанието. Не писанието определя църквата, защото вижте, първите 100 години, нали, това всъщност тогава се появяват Евангелията от Матея, от Марк, Лука, даже Евангелието от Йоанна, той се води даже 103 година. В смисъл, че вече той е доста по-късно. Добре, как се спасявали тогава хората? То ги няма от тия сами писания като събрани в един кодекс. И постепенно, пак казвам, църквата различава истинските писания от еретически, защото ето, примерно, 2-3 век има там апокрифни евангелия, появяват се гностически писания на Маркион там и други неща. Именно църквата е тази, която всъщност живата църква определя, ето това е всъщност нашия канон, това е в което вярваме. Тоест църквата, тя определя кое е писанието.
И самия светия апостол Павел говори за предания в църквата. Нали? Те казва сола скриптура. Ами добре, вие видяхте, че самите скриптурата не както трябва разбирате, обаче говорим за това, че сам светия апостол Павел говори, че поздравяваме братя, второ послание към Солуняни, той казва поздравяваме братя, че приемате и пазите преданията, които чухте или чрез наше слово, или чрез наше писание. Значи вижте, има неписани предания слово и писание. И това пак го пише в скриптурата, пак го пише в писанието. Значи къде колко неща правят грешни. Нека да кажем също така, както вие споменахте, че някои от там пастори правили чудеса, но нека да кажем какво казва и Христос, по какво ще познаят всички, че сте мои ученици. По това, че любов имате помежду си. Не, значи това не по чудеса. Ама той, Юда, дето е станал предател и той е вършил чудеса. Точно така. Нали? Значи така, не е това най-важно. Защото те се съблазняват от това нещо. Да. Нали? Че... Вижте, някъде има чудеса, които имат открит демоничен произход. Специално при петдесетническите движения, там пише, че има описание как ръмжат, въргалят се, уж говорят на чужди езици, но всъщност то няма нищо с това, което е станало на деня Петдесетница, когато целта на тези чужди езици в първия век по-скоро на християнството е било непознатите народи да чуят проповедта. Това е била целта и после 2-3 век тя представя тази проповед на чужди езици. Няма. Вече 2-3 век няма записи, няма свидетелства за това, че има такива проповеди на чужд език. И сега изведнъж в нашето паднало състояние, в нашия отстъпващ век се явяват тия петдесетници, които казват, ама ние отново придобихме дара на Светия Дух. И какви сте вие? Първо, че сте извън църквата, второ, там, че се въргаляте по земята и изпускате пяна, то това е безноватост. Той Серафим Рос направо описва как безноват. Аз мога да ви кажа лично едно циганче в Горна Оряховица, той го разказва, нали? Казва, присъствам там, гледам, че се търкалят по земята и почват да вият на някакъв език. Казва, и аз почва да правя същото, нали? Защото дали всичките се въргалят по земята и почват да пеят. И той човека не знае къде се намери, и той почва, защото че говорил на някакъв си език. Да, аз ще ви кажа случай, когато една жена, която беше седмочисленици, тя Ганка се наричаше, това беше още преди 30 години, тя беше отишла, хем беше пее в хора на свети самочисленици, пееше тогава, нали? Това беше при, пак казвам, силно 30 години вече са минали, но тя се излъгала да отиде, знаете, имаше такива шведски, протестантски, дето говорят за изцеления, не знам какво правят, и тя излъгала се да отиде там и казва в момента, в който пастора ма тупна по дясното рамо, казва, изведнъж ми се парализира цялата дясна половина, аз се видях вече парализирана, тя не можеше да се оправи. Всъщност ние така се запознахме, защото нали, се опитвах нещо да помагам. И всъщност аз като те питах как госпожа станахте така, тя ми вика, ми станах, защото съм неразумна и затова стана. Защото отидах на такива протестантски сбирки и хем викам, нямам нужда, аз защо отивам там? Хем знам къде е истината, хем отивам на тия протестантски сбирки. И казва, затова съм така, затова съм така. Нали, Свети Максим изповедник казваше, ако си намерил истината и продължаваш да търсиш нещо, очевидно, че търсиш лъжа. Да, но това го пише в Деянията на Седмия Вселенски събор. Там пише този, който е намерил истината и след това продължава да търси още нещо, той търси лъжата. Значи ти след като имаш православието и търсиш още нещо, ти търсиш лъжата. Вижте, има, разбира се, сега някои, като не слушат, особено протестанти, ще кажат, ама вие не казвате за това, че има и истински чудеса. Не, ние казахме, че може да има истински чудеса, но казахме, че те не са дадат достатъчен знак за това, че вие сте Христови. Защото Господ сам казва, че макар и чудеса да сте правили и бесове да сте изгонвали, махнете се от мене всички, които вършат незакони. Значи само по себе чудесата нищо не означават. Нека да кажем, че самия антихрист на него той ще беше и много чудеса. Да, разбира се. Такива чудеса и какво това означава ли, че той е Христов? Не, разбира се, че не. Да. Някои протестанти казват, защо наричаме православните свещеници отци, тъй като само един е вашият Отец Небесен. Да, аз сега ще ви цитирам, защото те ми го зададаха този въпрос и в една предишна там беседа ли беше, какво беше, и те ме питам, а що те нарича Отец? И аз му отговорих защо ме нарича Отец. И вижте, сам аз нямам желание, не трябва да има свещеника, желание той някой да го нарича Отец. Ние не трябва да имаме това желание. Примерно, като ме питат мене ти как се казваш, аз казвам Димитри и мога да си кажа Сана, иерархи монах, мога да го кажа това. Но аз да се кажа, аз съм Отец Димитри, това не е правилно. Знаете ли защо? Защото това зависи от човека, който има отношението към мене. Той как ме вижда. Вижда ли ме като християнин, християнски там, учител или наставник и свещеник, какво ме вижда, това вече е негова работа. Даже има такъв един случай, когато всъщност предишния ден бил ръкоположен някакъв свещеник и отива при епископа. Следващия ден чука на вратата, влиза, той си иска да влезе и он му каза кой е, той каза Отец еди кой си. Вика, бягай от тук, като се научиш как да ми се представяш, тогава ще идваш. Вчера вика те ръкоположих, днеска вече Отец ми се пишеш. Значи епископа не е длъжен да казва на свещеника Отец.
Отеца, т.е. свещеника не е отец на епископа, разбирате ли? А сега аз какво отговорих на тези, които общо взето така говорят, че нали, защо отец, след като в Евангелие от Матей излично се казва, че един е вашия отец, един е вашия наставник. Аз казах, че това, което всъщност самите апостоли са го разбирали, те не са го разбирали така, както днешните протестанти. Примерно, светия апостол Павел говори за това, че макар и много, и десетки хиляди наставници да имате в Христа, но много бащи, нали, в скоби отци, защото бащи отци е, но много бащи нямате, понеже аз ви родих в Христа Исуса чрез Евангелието. Тоест, виждате ли как самия той се нарича баща? Значи, кой може да кажем, че е духовен отец? Този, който ражда и се опитва най-малкото да ражда хора чрез Евангелието, т.е. прави християни чрез Евангелието. Ето този отец, ама трябва пак казвам самите хора да го видят като такъв, а не аз да се бия по гърдите, защото целият контекст на това Евангелие от Матея, за което говорихме, е за това, че ние не трябва да се възгордяваме. Целият контекст на това, което пише там, е, че ние всички помежду си сме брати. И това го казва Свети Златоуст. Спрямо Христос, ние всички сме брата и сестри. И аз затова много обичам, когато ето в проповед се обръщам, скъпи брати и сестри. Аз не казвам скъпи чада мои, нали. Значи, аз мисля, че когато свещеника се обръща към там своето паство и казва чеда, той има едно малко неправилно разбиране. Значи всички ние сме брата и сестри. И това трябва да залегне в нас именно като смирение, това, което Бог иска. А кога свещеника е истински отец? Когато проповядва от името на Христос, аз това съм го казвал и друг път. Ако аз почна да проповядвам някакво учение, което не е Христово, което не е на небесния наш отец, ами аз какъв отец? Ама аз съм Божия пастир, аз съм Божия отец. И затова именно аз мога да бъда и трябва да бъда истински отец, само ако говоря от името на Отца Небесния. Иначе за това, че и свети Йоан Богослов в първо съборно послание, в 4 глава, той също казва, пиша ви бащи, че познахте оногова, който е от начало. Значи пиша ви отци. Нали, бащи, отци, пак казвам, това е като синоним. Значи, самите апостоли не са го възприели това в този абсолютен смисъл, както са го възприели днешните протестанти. Това трябва да се разбере. Друго нещо, в което също обвиняват православната църква, е почитането на светите мощи. Вижте, трябва много добре да се разбере, че там, където човек е станал обиталище на Светия Дух, а това го има още в Стария Завет, между другото, пише за свети пророк Елисей, че когато една година след смъртта му там хвърлили някакъв мъртвец в пещерата, където бил погребан, той е възкръснал. Защо възкръснал? Защото свети пророк Елисей е бил обиталище и вече и тялото му е станало обиталище на Светия Дух. Така че в православната църква ние знаем, че се освещава не само душата, която вече нали, е при Бога отишла, но се освещават и мощите. Затова именно когато почитаме мощите, ние почитаме всъщност Бога, който обитава в тях. Ние почитаме Светия Дух, който е в тия мощи. Ами вижте Свети Йоан Рилски, само за последните може би 60-70 години има около 1000 зафиксирани чудеса. Зафиксирани чудеса от светите му мощи. За това, че нали, се молят хората, целуват ги и някой път даже те не очакват да бъдат изцелени. Аз изпомням за един човек, който отишъл с изкълчен крак и то било много тежко за него, защото не можел да се върне обратно с колата си. И той не е молил за изцеление. Той само се е допрял до светите мощи, целунал ги и всъщност в този момент чувства, че нещо, което трябва по принцип за 3-4 дни, вие знаете изкълчване, когато е голямо, то минава за около 3-4 дни. В този момент е почувствал как някаква сила го докосва и целият му крак се възстановява. Той е почувствал, че е абсолютно здрав. Значи тук не става въпрос и за самовнушение, защото някой ще каже, ама те може би си самовнушават православните, може би там някакви психологически процеси. Няма тук такова нещо. Той не се е молил дори за изцеление, не е искал да се вика да изкушава светеца, защо пак то може да му е за полезно да пострада малко. Но ето, светеца решава, че ще му помогне. И много такива случаи има, дето няма въобще дума за самовнушение. Да пак казвам, всичко това го има доказано и в Стария Завет. Ами какво пише за това, че веригите и сянката на светия апостол Петър изцелява? Ами, значи ето, материален обект, който е осветен. Този материален обект, заради това, че благодата Божия е върху него, той може вече да изцелява. И то не самия обект. Това е Божията благодат, която е в този обект. Така че това трябва да се разбере, че ние затова почитаме светците и светите мощи, защото те са осветени от Бога. Както пише пак ето в Писанието, дивен Бог възсветих своих Бог Израилев. Значи, дивен е Бог в своите светии. А това, че светиите имат велика дет се казва, могат да се молят за нас, но той сам Господ Исус Христос казва, че за Бога всички са живи. Тези светии сега са пред Божия престол, това го виждаме в книга Откровение, те там се молят. Ами що да не се помолиме те да се молят и за нас?
Ние искаме те да се молят и за нас. Какво лошо има това? Дори даже в Стария Завет, защо Бог се нарича Бог Авраам, Бог Исаков и Бог Яков? Точно така, разбира се. Те да са угодили на Бога, той няма да дръзне да се нарече с тях. Ама вижте и в книга Йов, там какво пише, вашите молитви няма да ги приема, ще приема само молитвите на Йов. Спомняте ли си това нещо? Да, ами значи, че някои молитви не са толкова угодни и трябва, казва той да се помоли за вас, че тогава ще ви приема молитвите. Защото някой ще каже, ама що трябва да има посредници, ама ние сами се молим, вие се молите, ама вижте какво казва Господ, че вашите молитви няма да ги приема, ще приема и на това молитвите. Разбира се. Другото нещо, което пак ги смущава, това са иконите. Да. Какво ще ни кажете по този въпрос? Ами вижте, още в Стария Завет пише за това, че в Изход 25 глава пише, че сам Господ казал на Моисей как да приготви херовими там при скинията. Каква е тази скиния? Това е всъщност богослужено място. Те там са извършили богослужение на Бога и точно даже пише как да изготви тия херовими. Всъщност пише, че не само, че ги изготвя като вид нещо масивно, което стои там от двете страни на скинията, но и на самата завеса са били изобразени херовими. Сега, втора заповед, за която те веднага ще кажат, ама втора заповед казва не си прави кумир, тъй. Да. Значи, вижте, това има абсолютно голямо значение, правилно в Стария Завет. Защо? Защото там всичко е било бесовско. Там като правиш фалшиви изображения, той главно на бесове правиш и така нататък, сам Бог е неизобразим. В Стария Завет ти не може да изобразиш Бога, той е неизобразим. Кога вече може да се изобрази Бог? Когато идва път. Когато вече той приема човешка форма, ти можеш да става човешка форма, именно защото той истински се е въплатил, каза Светиян Дамаскин, ето затова ти вече може да нарисуваш тази форма, това човешко тяло ти можеш да го нарисуваш. И всъщност това, което виждаме и пак казвам, това е предание, което колко чудотворни икони има, как нали, Господ има един образ там, в Едеса има неръкотворен образ, ама това са исторически неща, това не е измислено, сега някой да е хванал да е измислил. 10 века има непрекъснато предание на църквата, че и вижте, ние не служим на иконите, значи ето има икони тук, ние не служим на иконите като на идоли. Ние почитаме, и именно това на Седмия Вселенски събор се казва, че ние се обръщаме към иконите с относително поклонение, което се нарича проскинисис. А казва истинското служение на Бога, то е латрия. Ние не се обръщаме към иконите като латрия, т.е. като че това са богове. Да. Това не са богове, това е изображение, но почита към това, към изображението отива към правообраза. Аз даже скоро имаше едни протестантско семейство бяха дошли, така добре бяха настроени, приятелски бих казал, даже искаха да ме питат за някои неща и да помолят там и за молитви за там техни роднини. Но това, което всъщност искахме да покажем е, че в иконите, в почитането на иконите, ние всъщност все едно, както питах майката, ти имаш ли си снимчица на детето? Ето ти много обичаш това дете, някой път не сте заедно, имаш ли снимчица? Казва, имам снимчица. Ами викам, ти не си мисли, че това е самото дете, като си погледаш снимката, не си мисли, че това е самото дете. Казва, не си мисля. Ами казва, и ние не си мислиме, че това е самия Бог или самите свети или Пресвета Богородица, но казва, ние така си напомняме за тях, защото се казва, че иконите всъщност това е богословие в картини. Както вие обичате свещеното писание и ние го обичаме свещеното писание, нали, говорим за протестанти, че те казват, много обичаме свещеното писание, ами да, само че това е написано богословие, а пък това е в картини. Пак е също богословие, пак изобразява същите неща. И вижте едно всъщност лицемерие, защото колко филми направиха протестантите за Христос, колко книги издадаха там с нали, картинки, как Христос говори с децата, как не знам какво прави. Ами там не изображавате ли Христос? А ще кажете, ама ние не му служиме. Ама че ние не му служиме на иконите. А на иконите ние пак казвам, ние се покланяме с относително поклонение, а не служим на иконите. Нека да кажем също, че Христос не е кумир. Разбира се. Значи точно това казват светите отци, че всъщност когато се кланяш на нещо фалшиво, ти с този момент ти самия отиваш в заблудът. Като се кланяш на идоли, на бесове, защото виждаме, че сега има езически религии, там, примерно като отидете в Индия, там ще видите точно идоли. Кланят им се точно като идоли, падат пред тях, жертви им пренасят, разбира се, то прасаци не, че това са растителни такива жертви. Много рядко има животни и не дай Боже хора, но мисълта ми е, че там си има идоли, на които им се кланят. Да, обаче когато се кланяш на истинския Бог наш Исус Христос, и то пак казвам, кланяш му се точно защото той вече е и въплатен Бог, какво лошо правиш? Какво лошо правиш? Въпреки че говорят за соло скриптура, виждаме, че все повече протестантски деноминации
се отнасят положително към женското свещенство и към ЛГБТ движението. Ами те стават все по-разцепени. И знаете ли защо? Защото просто света ги е завладял. Повечето протестантски деноминации, просто света толкова е влезъл в това, че най-големите извращения, които могат да съществуват, които са отречени от писанието, излишно са отречени. И в Стария Завет са отречени, и в Новия Завет. Аз ви прочетах, Светия апостол Павел казва, че мъжеложци няма да влезат в ни прелюбодейци, ни будници, ни малкици, ни... Значи, казваме, че всичко това го пише в скриптурата, в писанието, обаче те не. Защо? Пак казвам, значи този дух на света вече е обзел много голяма част от протестантските деноминации. Те не могат да се съпротивляват. И всъщност това създава и напрежение между тях. Има протестантски деноминации, казват, вие що го приехте това, ами вие що пък направихте жени свещеници, къде пише в своя скриптура, че има жени свещеници. Къде го има това нещо? Значи 2000 години няма, изведнъж появиха се жени свещеници. Значи това са такива неща, които само показват духа, който е в повечето протестантски деноминации. Това е духа на света, това не е Христов дух. Но аз съм чувал свещеници, които казват едва ли не, че Бог не е допуснал да има жени свещеници, защото, виждаш ли, те имат месечно очистване. Едва ли не, само това е причината, поради която Господ не е допуснал да има жени свещеници, който за мен е... Вижте, това нито в Стария Завет някъде има една дори жена свещеник, нито в Новия Завет някъде има една... И тия глупави разсъждения, те са излишни. Ти с Бога не спориш. Свещеник с Бога ли иска да спори? Значи Бог ги ръкополага апостолите и почва свещеника да спори и казва, ама то, защото има... Ма кой си ти, че да кажеш защо? Така, какъв си ти, че ще спориш с Бога? Значи това е абсолютно недопустимо. Бих искал да ви задам въпроси, които не са свързани с протестантите, а с New Age движението, зоди и хороскопи. Така. Как православната църква се отнася към зодикалните знаци и хороскопи и грях ли е да се интересуваме от това? Ами вижте, това всъщност е в желанието на човека да отгадне своето бъдеще. Защо са толкова силни тези течения? Нали, пак казваме, това са New Age такива неща, но те ги имало и в миналото. Имало ги още в Стария Завет. Всъщност още в Стария Завет Господ излишно ги забранява. Защо? Защото тогава се ограничава твоята свободна воля. На практика ти казваш, че зависиш от разположението на звездите. Всъщност какво означава тия зодиакални съзвездия? В момента, в който Слънцето минава, нали, така да се каже, един мислен път, той докосва различни съзвездия. Те всъщност са 13, ама за целите на хороскопите се казва, че има 12 съзвездия. И тези 12 съзвездия, според това, че когато се родинали в този момент, еди кое си съзвездие, Слънцето е се намирало, нали, еклиптиката на Слънцето там е била, и това ти определя характера. Вижте, когато човек почне това да го вярва, всъщност той се оковава сам в вериги. И това е между другото едно истинско изпитание, защото аз съм, нали, като съм бил ученик, още те питат каква зодия си и ти толкова не разбираш сега каква зодия съм и казвам, еди кога съм роден. Те казват, значи еди каква зодия си, значи ти си такъв, такъв, такъв. И ти някак си вече подсъзнателно искаш да се събереш тази картина. Ти казваш, да, значи аз трябва да съм примерно свободолюбив, там артистичен съм, еди какво си, те все хубави неща ти казват, нали, общо взето зодиите всеки му харесват. Всъщност това е, пак казвам, едно оковаване, което всъщност ограничава и нашите свободни действия. Излиза, че вече действията ни в живота не зависят от това какво ние искаме да правим, а от това какви са звездите. Звездите те ограничават, звездите помагат, нали, по някакъв начин тия звезди са всесилни, те са по-силни от Бога, те са по-силни от самия тебе. Ето това е всъщност голямата опасност, когато човек почне да вярва на зодии и така нататък. Всъщност аз имах един събрат в Христа, който ми казваше, че докато е вярвал в зодиите, казва това, което ми пише като дневен хороскоп, някак си се изпълняваш. Защо казва? Защото дяволът така прави, че той иска някакси да те примчи още по-дълбоко. И ти като сам му подаваш, де се казва, повод, той още повече, де се казва, почва да те. Сега, какво пише, казвате, какво е отношението на църквата? Ами, Свещеното писание какво четем? Нека излязат ония, които наблюдават небесата, звездобройци и предсказвачи по новолуния, и да те спасят от това, що трябва да се случи. Предизвика Бог, нека да те спасят, като са толкова, нали, вече всичко знаят. Ето, те са като слама. Огън ги изгори, не избавиха душата си от пламък, като директно ги заплашва сад. Директно Бог ги заплашва такива хора с сад. Казва, какво правите вие? Аз съм този, който определям съдбите на света. Аз съм този, който дава свобода на хората. Вие кои сте, че ще отнемете тази свобода? Това го пише в Исаия 47 глава, 13-16 стих. Въобще,
Свети пророк Еремия също предсказва, че много от костите на еврейските първенци, които са били свързани с тези астрологически неща и са кланали на звездите, им служили и въобще вярвали на тези хороскопи, така да се каже, на астрология, ще бъдат разхвърлени под слънцето и луната. Защото казва, са правили нещо, което не е угодно на Бога. Това го пише в Свети пророк Еремия 8 глава, 1 и 2. Мисълта ми беше, че излишно трябва да разберем, че Бог ни е дал един много ценен дар. Това е нашата свободна воля. И когато ние се подчиняваме на неща, които са с по-нисък характер, по-нисък разряд, ние просто отиваме против Божията воля. Ние сме велико творение Божие. Виждаме, разбира се, колко сме паднали сега като хора и това вече зависи от нас, колко сме паднали, но Бог ни е създал с велика цел да сме богове. Вие сте богове, казва Бог. Богове по благодат. А ние какво искаме? Да станем слуги на звездите. Много често, даже в частни разговори, когато се съберат така хора да общуват и когато се питат кой коя зодия, казват, вие не може да бъдете мъж и жена, защото, примерно, най-страшната зодия, нали, която съм чувал е Скорпион, тя не съответства на не знам колко си... Ами те са правили научни изследвания, които показват абсолютно, че това няма никаква научна обоснованост. Разбира се. Абсолютно нищо научно. Другите пък, за да подпишат договор, не знам коя планета трябва да се доближи до друга планета, за да може договора да бъде получен. Точно, че колкото повече човек вярва в такива дивоти, толкова повече, дет се казва, дявол вече действително се намесва. Вече той почва да командва. Как науката се отнася към хороскопите? Ами всъщност тя отрича и това се счита за лъжи наука. И то защо се отрича, ето аз ще ви кажа. Значи, през 1975 година астрологията е отричана публично като наука от 192 видни учени, сред които 19 лауреати на Нобелова награда. Между 1974 и 1979 година са правени около 3000 документирани предсказания от водещи американски астролози. Оказва се, че 90%, значи аз деца вика, ако езитора хвърлям, сигурно ще познава повече. 90% от тях са погрешни, според изследването на Кулвер и Янна. И въобще Гоклен, той пък прави психологически такива работи, защото раздава на много хора там в някакви аудитории едни и същи общо взето прогнози и казва, познах ли? Те викат, да, познава огромно количество, се оказва, че на всички ми дава едно и също нещо. Ама понеже така ги е направил описанията, че нали, се е хубаво така да изглежда, общо взето хубави неща, значи оказва се, че има доста голям психологически момент, когато сега. Тук има един много важен момент, за който говорят някои изследователи, за това, че има астролози, които вече са свързани с окултното. Тоест, не защото астрологията е истинска наука, а защото те имат действително вече бесовско взаимодействие. Вече казва на тях не за това, че звездите така му казват, а за това, че той има бяс, който го ръководи. Той може доста неща да ти познае, от миналото специално, но може и така вече да се вика да научка и някои неща от бъдещето. Защо? Защото беса вече му помага. Това е както спомняте си Ванга, дето искала захарчица. Защо искала тази захарчица? Значи във всички древни общества езически ти трябва да дадеш нещо на беса, за да му покажеш почет. Може да е нещо малко, може да е нещо голямо. Има някъде, дето будилища имал, т.е. ти трябва да минеш през някоя жена и по този начин, и то затова между другото им е харесвало на евреите да се отклоняват в идолопоклонство, защото има такива неща, дето те им харесват. Нали? Мисълта ми беше, че на беса трябва да му послужиш, нещо трябва да му дадеш. Във Ванга случая ти даваш тази захарчица, за да покажеш, че нали, ето го твоя дар към беса. Мисълта ми е, че при тия астролози, вече за които говорим, че имат бесовско въздействие върху нали, хората, които се свързват с тях, всъщност ти самия факт, че си отишъл при тях и че им предлагаш някаква интимна информация, т.е. кога си роден, какво така, всъщност това е този дар, който ти им правиш. Доверието, което ти им отказваш, това е за тях достатъчно. И те вече могат да се намесват в живота. Сещам се един случай, който беше в България преди години в Старозагорско. На едно място ставали много катастрофи и какво решили полицаите, не знам, може би с общината ли, да хвърлят захар. Да. Какво ще има захарта с това? С сцеплението на колата. Беше голям етап. А откъде такова желание в хората да искат винаги да знаят бъдещето? Какво ще им се случи? Да, вижте, ние сме несигурни в такъв смисъл, че много не се иска да знаем колко години ще живеем. Аз си спомням как съм искал да разбера примерно каква ще ми е професията, защото аз като съм бил 15-16 годишен, общо взето всичко ми било интересно,
И от друга страна, нищо не би било толкова интересно, че аз вече да се насоча много към него. И постепенно, разбира се, Бог ми откри. Аз в един момент почувствах, нали, какво искам да бъда, че искам да служа на Бога Всемогъщи. Но мисълта ми беше, че по принцип на човек му е интересно какво стане след него след 20 години, след 30 години, с неговите най-близки. Ако щете, кога ще почине. Нали? Дори такива неща са му интересни. И именно това любопитство нездраво лежи в основата на това, да се опитваш по всякакъв начин да нагнетнеш в това бъдеще. Всъщност обаче Бог нарочно ни го оставил не, така да се каже, непознато за нас. Нарочно ни го открива. И знаете ли защо? Ами, досещам се за някои причини. Едната, която Василий Велики казва, че човек ако знае, че след примерно 2 седмици ще умре, ами той в момента няма да се радва. Даже нали, не само след 2 седмици ще каже, какво ме занимавате, изчезвате от тук, аз след 2 седмици се занимавам, т.е. той няма да може пълноценно нали, да поговори с близките, да се порадва. Затова, и това е една от причините, които Господ... Да, вижте, когато не знаем нещата, какво ще стане с нас, даже нали, Господ казва, че ние следващия ден, дето се казва, не знаем какво ще стане, ние всъщност се молим по-искрено. Когато ние, примерно, очакваме някакво изпитание утре и не знаем дали това изпитание ще го посрещнем добре или няма да го посрещнем, тогава се молиме още по-искрено. Ето, представете си някаква буря, особено моряците. Казва се, че който не е бил в море по време на буря, казва не се е молил истински. Защото страх. Страх, че бурята ще те запокити в морското дъно. Мисълта ми беше, че когато има този страх, когато има тази неизвестност, човек се моли още повече. Бог затова ни остава една известна, така да се каже, картина, т.е. неизвестна картина за нашето бъдеще, за да можем по-искрено да се молим, по-силно да се молим. И вече на някои големи свети, аз това съм го казал и друг път, някой път Бог им открива, примерно след 1 година ще починеш. Ама защо? Защото те са духовно подготвени. Още нали, за да се доближат до Бога, още повече да се подготвят. Много свети също така да кажем, сами са си изкопавали и гроба. Да, така е, точно така. А какво са казвали светите отци за астрологията и хороскопите? Има ли нещо, което да... Да, ами общо всички са се отнасяли отрицателно. Няма нито един светец, който да е казал нещо положително. Свети Василий Велики, аз даже бях подготвил какво казва в своя шестоднев. Той направо се надсмива на тези, които вярват в астрологията. И той казва, че това е безумие. Направо казва, това е безумие, защото очакваш някакво съзвездие да ти оформи характера. Казва там примерно Овен, че нали, роден си в съзвездието Овен и казва, значи ти си там търпелив, животно водач, нали, тръгваш. Казва, това се зависи от твоите качества, не зависи от това, че си роден в нали, това съзвездие. Значи ти може да си водач и да не си роден в Овен. И казва, ти самия като допускаш тази мисъл, че някакви си звезди ще ти кажат ти какъв си, казва, с ти много грешиш, с това много грешиш. Да, Свети Василий Велики има няколко такива нали, вече критики, също и Свети Йоан Дамаскин. И той какво казва? Според елините, че с астрологията могат да се предвидят всичките ни дела, но Господ ни създаде със свободна воля и ние сме господари на своите действия. И ако всичките ни постъпки са резултат от разположението на звездите, значи всичко вършим по необходимост. Но необходимото, казва, нито е порочно, нито добродетелно. Затова не трябва да бъдем нито наказвани, нито възнаграждавани. И казва, тогава Бог ще се окаже несправедлив. Че ни ги наказва, други ги въздига. Казва, това знаем, че не е така. Значи ние имаме собствена свободна воля. Това, което ви казах и преди малко, Свети Йоан Дамаскин. Всъщност, Блажения Августин говори за това, че едно от най-големите доказателства за погрешността на астрологията са близнаците. Каза, близнаци се радват в едно и също съзвездие, разликата е 1-2 минути, което практически не влияе върху един хороскоп, нали, когато се прави. Обаче ето виждаме още в Стария Завет какъв. Ами, когато се Яков и Исав, когато се раждат, спомняте ли си? Да. Ами те имат тотално различна съдба. Един изпреварва другия. Един изпреварва другия, точно така. Те даже един изпреварва другия. На практика не може да се каже, кой е... Те всъщност самата жена, която изражда децата, не вижда, че първо едното дете подава ръката му точно така. Мисълта ми е, че имат огромна разлика в съдбата. Един става родоначалник на народ, на патриарси, а другия става нали, вече запокитен в неизвестност. Мисълта ми беше, че аз съм виждал също и в моя клас имаше, докато съм учил в основното училище, имаше близнаци, които имаха различни характери. Те бяха едноячни близнаци. Значи мога да кажеш, че различни характери, различни съдби, различна професия. Значи къде тогава отива цялата тази астрология и всякакви такива неща? Няма такова нещо. И нека също да кажем за тези хора, които така опитват да се оправдават, аз зодията ми такава, затова съм еди какъв си, че всяко дърво дава плод по рода си.
Точно може така. и черешата да отида да бера смокини. Да, Значи, да. това ти е наследствено, това ти е ген, не се оправдава и с зодията. Точно така, точно така. Значи търсиме оправдание там, дето ги няма. Да. Така. Точно така. Да. Възможно ли да има демонично влияние върху хората, които се занимават с астрология, т.е. тези, които се допитват до тези... Да, това е категорично забранено и от каноните и аз ви казах защо. Защото тогава ти даваш и тази свобода, която Бог ни е дал, ти тази свободна воля и тази свобода я даваш всъщност на бесове, на предсказания, на звезди. Тоест това са едни създания от ниш характер и ти ги правиш по-високи от твоята собствена свободна воля. Човешката воля и човека е нещо високо. А ти в този момент, в който се казва смиряваш, ти си смиряваш пред бесове на практика. Аз затова ви казах и за този моя събрат в Христа, който казва, докато ти вярваш, че това е вярно, че има там верни неща, че те ти влияят, казва, бесът така може да направи, че действително да се изпълняват тези неща. Обаче казва в момента, в който аз престанах въобще да се занимавам с неща, престанах въобще да вярвам и после вика така от интерес погледнах пак някакви вестници такива, казва нищо общо с това, което съм. Нищо общо с моят живот, нищо общо с... Така че, пак казвам, зависи от нас какво правиме. Самите ние си отдаваме свободата на някакви ниши същества. Благодаря ви, отче Димитри, за тази полезна беседа. Дай Боже да бъде полезна, Бог да ни предпазва от всякакви заблуди и подаваме ръка на всички тези, които се заблуждават, да дойдат в истинската православна църква. Амин. Амин.